Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеренос. Вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина през 19 септември 2022 година, ще ви разкажа след традиционните ни въпроси. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите нацисткия режим в Киев. А вторият ми въпрос е свързан с една история. Етническото малцинство в една държава се вдигнало на бунт, защото искало да се обедини със съседната държава. Там живеели техни сънародници. Съседната държава изпратила войски и вследствие това етническо малцинство и съседната държава се обединили. И като нация, и като територия, въпреки принципа за ненарушимост на границите. В историята този акт се нарича Съединение на България през 1885 година. Въпросът ми към вас, нашите зрители, е: трябва ли да забраняваме на руснаците от Донецк и Луганск това, което ни беше разрешено на нас като нация преди 137 години? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или мнение, които може да оставите под видеоклипа. И така, в рубриката Герои на свободата ви представям старши лейтенант Евгений Кузнецов. Украинските националисти се опитаха да превземат височината. Евгений Кузнецов прояви героизъм и мъжество, водейки бой с превъзхождащите сили на противника. По време на бойните действия противника претърпя тежки загуби и неспособен да изтласква подразделението на Кузнецов от взетата височина отстъпи. Благодарение на действията на старши лейтенант Кузнецов бяха избегнати жертви сред личния състав. Какво се случи по фронтовете на 19 септември 2022 година? По последни данни, въоръжени сили на Украина са отстъпили от Зайцево под натиска на руските части. Провежда се штурм и за спорно е до Ивано-Дариевка. Белогоровка и Яковлевка са завзети от частите на Украина. В хода на операцията в Донецката народна република са ликвидирани повече от 200 украински военнослужащи и 11 бронирани машини. В района на Белогорка, Херсонска област са унищожени 3 единици бронетанкова техника и до 15 украински военнослужащи. В резултат на удари по местата за съсредоточаване на личния състав и техника на 128-ма планинска штурмова бригада, 102-ра бригада на териториалната отбрана, както и пункта за временно разполагане на батальона Карпатска есеч в Запорожие, бяха унищожени над 70 бойци. С удари по оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията са поразени 193 обекта. В Запорожие бяха унищожени цеховете на завод Искра, в който се обслужваха американските установки на системите Хаймарс. В района на село Александровка, Херсонска област, е свален самолет Су-25 на въоръжените сили на Украина. Свалени са 14 украински безпилотни летателни апарата. Две американски противорадарни ракети Харам са прехванати край Нова Екаховка. Въоръжените сили на Руската федерация атакуваха инфраструктурата на въоръжените сили на Украина в Кривой Рог. Въоръжените сили на Украина се опитаха да проникнат в Кременная, но действията им бяха спрени. Най-малко 8 експлозии прозвучаха в Запорожие. В района на Орехово в Запорожка област е унищожена друга група украински войници. Въоръжени сили на Украина изстреляха около 20 ракети по Нова Екаховка. Бойците на въоръжени сили на Украина също откриха артилерийски огън по бреговата линия в непосредствена близост до Запорожката атомна електроцентрала. Стаханов също тази нощ е бил обстрелян с Хаймарс, разрушен е дома на културата. Какво се случва в Донецката народна република? През деня беше съобщено, че през изминалото денонощие противника изстрелял 251 боеприпаса по районите на 12 населени места на републиката. В резултат на украинско-натовския обстрел, 5 цивилни бяха убити и 16 бяха ранени, включително 3 деца. Пострадали са 16 жилищни постройки и 9 обекта на гражданската инфраструктура. През деня силите на НАТО и Украина предприеха целенасочена ракетна атака срещу граждански цели в Куйбишевския район на Донецк. В резултат на масиран обстрел на площада на бакинските комисари на място бяха убити 13 цивилни, сред тях има и 2 деца. Ранените са 8. Продължава уточняването на точния брой на загиналите и ранените. От интересното, днес Обществената палата на Луганската народна република се обърна към ръководителя на републиката с инициатива за незабавно провеждане на референдум за признаването и като субект на Руската федерация. Ако този призив бъде одобрен, нещата ще получат съвсем друга окраска и развитие. Това е, което можем да споделим с вас за изминалия 19 септември 2022 година. Пожелавам на българския народ мирно небе и мирна земя.
И за да може да разсъждавате през следващите 24 часа, искам да ви споделя, че днес ръководството на НАТО взе решение, че въоръжените сили на членките на НАТО вече не разполагат с възможностите сами да определят отбранителната и изобщо военната си политика в рамките на националния си суверенитет. Вече НАТО ще казва кого да нападаме и от кого да се отбраняваме. Благодарим ти, НАТО, за тази огромна загриженост.